София е пълна с бентлита и какви палати има край нея. Тези мошеници още стоят тук и ни пият кърчицата. Искате ли да ви кажа колко бентлита има в София? 100. Палатите са на същите хора. Заради тези 100 човека, дори по-малко, защото част от въпросните бентлита и палати са напълно заслужени. Не може човек, който дава работа на хиляди хора, да твърдим, че е незаслужено да кара бентли и да има палат. След като храни толкова хора, нека да го има. Но дори ги приемам за 100. Заради тях ние сме натемосали десетки хиляди по-дребни и средни предприемачи, които всеки ден копат и се борят за пазари и за това ние да живеем по-добре. Тяхна е заслугата ние да живеем по-добре, защото ако ги няма и трябва да копаме, няма да може да се изхраним. Без техните умения, без тяхното познание на технологията, без тяхната предприемчивост, без способността им да преборят конкуренцията, ние ще останем абсолютни гладници. Всъщност, обективната истина е, че ние сме си гладници. Разбирате ли? Защо сме бедни? Защото сме смазали тези хора. Те също са хора. Когато ги мачкаш, и те страдат. Когато ги смачкаш много, можеш да ги унищожиш. С поведението си в България, с държавната, данъчно-осигурителна и репресионна политика, ние сме унищожили тези хора. Ние сме им попречили да се родят. Това е обяснението, защо ги няма достатъчно брой и защо всички ние сме бедни. Знаете ли как държавата ви решава проблемите? Чрез писане на хартия. Когато сте гладен, тя написва на една хартия, че имате право на хляб. Когато нямате покрив, тя написва, че имате право на дом. Когато ви оберат на улицата, тя написва, че имате право на сигурност. Какво от всичко това тя осъществява? Нищо. Единственото, което държавата не написва, е кой да осъществи всичко това и как да се изкарат парите за него. Тоест, държавата безскрупулно ви лъже, че се грижи за вас, като в същото време тя унищожава тези, за които се грижи, които наистина се грижат за вас. Тя унищожава тези, които могат да направят всички ни богати. Тя ги превръща в свой враг и лошото е, че вие също сте ги превърнали в свой враг. Вие вярвате на тези идеи на държавата и ги следвате. Това не е точно коледен поздрав. Това е по-скоро разбиване на някои митове. Бих искал да се промени мисленето и хората да започнат да ценят богатите. Защото не е богат онзи, който е получил пари по наследство. Богат е този, който може да ги управлява, защото пасивните пари не значат нищо. Бих задал един въпрос на полицай, синдикален лидер или данъчен инспектор. Ако не сте доволен от гадното копеле, което ви храни, защото очевидно то не плаща достатъчно, колкото вие искате, ако не сте доволни, защо не вземете мястото му? Защо не сте отишли на неговото място? Искате ли да сте там? Искате ли да карате бентли и да имате палат? Очевидно искате, но защо го нямате? Може би ще кажете, той е получил парите си по нечестен път или по наследство. Това не е така. 99% от случаите не е така. Парите са изкарани. И ако искате да бъдете на негово място, трябва да имате умението да ги изкарате. А вие усвоявате предимно умението да завиждате и да насискате другите хора да мразят тези хора. Защото не можете да бъдете като тях. За съжаление, в България предприемачите, умеещите да направят нещо, са малко. И това е основната причина за българските беди. И вместо да създадем условия, при които те да са повече, вместо да ги уважаваме и ценим, ние непрекъснато ги репресираме. Налагаме все по-жестоки санкции за все по-дребни провинения, като дори не си задаваме въпроса, че повечето провинения задължително трябва да се случат, за да се случи изобщо нещо в страната и да имаме какво да ядем. Не могат да се спазват абсурдните правила, които ни пречат да живеем и да просперираме. Уважаеми приятели,
ще ви припомня думите на Исус. Не раздавай риба, а научи човека да лови риба. Държавата решава проблемите като раздава риба. Тя ви внушава, че имате права. Тя ви внушава, че нещо ви се полага. И ви внушава, че някой е длъжен да ви го даде. И когато много хора й повярват и започнат да я слушат, това, което се раздава, става малко и всички стават бедни. Предприемачите, бизнесмените, умеещите, те са тези, които ви учат да ловите риба. Те създават мрежата, те сковават лодката, те опъват платното, те осигуряват огъня, на който да я изпечете. Държавата не прави всичко това. Държавата единствено паразитира върху тях. Какво са бизнесмените? Ще кажа нещо еретично. Това са ангелите на живота. Те не са демони. Ангели са, защото какъв е един човек, трябва да се оценява по делата му. Отново стигнахме до първоизточника. По делата им ще ги познаете. Ангели са тези, които правят така, че хората да имат какво да ядат и които правят така, че хората да живеят по-добре. Демоните са тези другите, които ги заклеймяват, които само рушат и пречат на нещата да се случват. Знаете ли защо сме зле? Нека да използвам религиозния израз. Защото дяволът се е вселил в сърцата ни, защото ни кара да виждаме бялото като черно и черното като бяло. И както и при всяко друго дяволско творение, и в този случай най-много страда самото заблудено сърце. Тоест, от действията на дявола или на собствената ни глупост, страдаме най-вече самите ние. Надявам се с това коледно-новогодишно обращение да съм ви помогнал. Не, че си вярвам, че съм постигнал това. Всъщност, истината е, че единствено може да си помогнете вие сами. Благодаря ви, честита нова година!